В момента се намираме на Шлос Баден. И байрака ли снимаш? И байрака снимам да се види. Ето го Баденвайля. Някъде... Ей, там е Швейцария. То наистина? А пък ей, там е Франция. Да, бе, тук е Франция, тук е Швейцария. Да. А ние сме почти на края на света пак. Както винаги. Да. Който го е страх от високо да ни гледа в следващите кадри. Има и по-страшни. Ето там има още малко руини. Уха! Сега ще погледнем от тук. Хотел Рамабад. Жико, той долу има нещо към мен. Там не сме слезли. Там. Ето от тук немците си правят виното. Ето тук там. Озрява още, озрява.